Борсата в Плодовитово е с лиценз по закона за стоковите борси и тържища, което задължава всеки регистриран земеделски производител, избрал да продава на нейна територия продукцията си, да има касов апарат. Изискването влезе в сила с последните промени в наредбата за регистриране и отчитане на приходите от продажби, за които НАП е уведомила с писма още в началото на годината всички заинтересовани лица. Кметове, в чиито общини има подобни места за търговия, както и лица, отдаващи площи под наем в такива тържища. Освен това, борсата в Плодовитово е обект за фискален контрол, проследяващ движението на рискови стоки, каквито са плодовете и зеленчуците. 18-те нарушители ще бъдат санкционирани заради липса на фискално устройство, неотчитане на извършени продажби, разлики в касовата наличност, незаверени касови книги, липса на придружаващи документи за произход на стоката. Всяко едно превозно средство, влизащо или излизащо от борсата, бе щателно проверено от звеното за фискален контрол. На 16 превозни средства са поставени пломби, а на стоката на 6 задължени лица бяха наложени обезпечителни мерки заради несъответствия между количествата, описани в документите, и тези, открити в камионите. НАП предупреждава, че проверките в търговията с плодове и зеленчуци продължават и апелира към спазване на законовите разпоредби.